Здравейте хора, днеска ще играем на Спектър с моя приятел и нека да започваме. Хора, абонирайте се за Абразив Sky 148, защото му остават още 2 абоната до 400 и да, за мене. Та усмивка малко замидрисва на трол. Ама вземи ЕМФ-а да го търсиш си ЕМФ-а. Аз вземам кръста! Няма какво да изядеш! Кръста ще изядеш, малкият. Да, само ще ни убие сега като влезем и защото играем на хард. Малко без да иска да го пресключиш на хард, то трябваше на... О, кокъл, добре. Ела, Крис, ела. О, не мислих, че подгони. Вънка. Тоест, в една стая. В банята. Добре. Идвам. Почти съм там. Тук съм. Аре. Опа, ела. В банята пак. Къде? Идем на горния етаж. Добре, ела на буса, ела в буса. Ела сега. Ако подгони се крием в стаята, която сме. Айде. Нагоре. Минус 4. Слагай кръста. Тоест аз съм с кръста. Добре. Фризинки, имаш ли спирит бокс? Добре, ела да вземем автобуса за още нещо. Как горитна е? О, лад, панталоните, ще са ми такива скъсани, бе. Не. Добре, взимам глоустик. Не, дай ми го на мен, ти си със спирит бокса. Ай. Колко саничето? 80 не е саничето. Добре. Айде, горе-долу не е. Добре. Айде, влизаме кавката. Изпи. Добре, дай. Крис. 3. 1. Ай, нагоре. Ако подгони се крием в неговата стая. Чуто е много бърз. Не мога да поставя глостика, не мога. Добре. Мислих, че хънтим.
планове. Няма. А книгата ни? Аха, ето е. Ама книгата, що е? Да. Не знам, банш трябва да има, май има 5. Мале, как спри дръгваш на клавиатурата? Еми тогава ще се върва в този ъгъл и ще почна да гледам за орбови, които ги няма. Спавна се до мене! Не, това означава, че няма орбове. Някакъв черен. Значи... Ние почти нищо не сме открили. Гони. Къде не кръста? Отепле! Айде, умряхме. Беше някакво извънземно. Къде ни е кръста? Да. Къде ли беше кръста, е? Крис, имаш ли спирит бокс? Не! Защо не му зададохме последен въпрос? Не! Брат, какво да отбележа сега? Нямам спирит бокс. Добре, аре ще отбележа. Имаме в 5. Райтинг, не знам. Не, райтинг няма как. Фингърпринтове нямаше. Спирит бокс не. Ми ще отбележа фантом. Крис, беше някакво... Стана... Хора, вече му остават един абонат до 400, така че се абонирате и за него и за мене. Еми, Крис, тръгвам. Не знам, според мен е... То няма други улики. Беше някакво извънземно, където си мърдаше ръцете, докато гонише. Банши. Добре, Крис, на видеото ми го виж как изглежда. Не, някакво зомби с кръв, където се мърдаше докато ходи. Буквално не седеше като глух. Ето, Крис, ще споделя екран да ти покажа. Е така буквално. Крис, гледаш ли ма? Е така буквално, е така правише. И е така та хвана. Ето така беше. Ей така. И така хвана. Някакво зомби беше. Опа. Крис няма... То, пак ми... Крис, няма ти какво да ти кажа, тъкмо да цъкнах да спира където аз съм ти показал скрина и без да исках се мръднах мишката и ти затворих. Аре, последен рунд. 997 066. Хора, да знаете, че ние с моя приятел правим фейс ревю на 1000 subscriberi, така че се абонирайте. Витамини. Купи колко можеш. Верно!
имаш 4 долара? Аз колко имам? Аз колко имам? Аз имам 1391 долара. Мога да видиш на видеото. Еми да, аз винаги не умирам, аз изкарвам късмет. Не съм дедвал от вчера, когато се спална и се спална където... Не съм дедвал горе-долу от по-предния ден, когато се спална и и калата, нали, беше буквално зад него и духът се спална и уби мене. Ай така и Мефо, да знаеш, че е на медиум, така че вече не се стъпвам. Защото на... Охо. Две. Как? Легнал или прав? Не, той работи, ако духът мина през него. Така че хората затова го използват за смъщик, кръста. Така че да го смъжнат и той да спре да гони. Ама ние си го оставяме в стаята, така че той без това не се спава в стаята. Според мен, ако подгони Крис, отиваме да се крием в билярдата. Не, отиваме да се крием там при нас стая в кухнята, защото винаги тая къща, ако е в тази стая, почти винаги се спава на горния етаж. И MF3. Фингърпринтове. Да. 3. Крис, значи ако подгони се крием в една стая там пред кухнята. Защото се спалне, мисля, че на втория етаж. Ама говори на спиритбокса. Аз тук ще гледам. Орбове. Я излез. Така, орбове. Буквално, знаеш ли какво стана? Аз мислех, че се спална, защото видях отдясно нещо черно. Погледнах и в последния момент видях орб. Значи EMF 5, what? О, да, верно, Полтергейст е. Това е много як апдейт. Да видим мисията ни. Мръсна вода, правим го, Крис, правим го. Аре. Ела от задния вход да влезем. Не, влез стаята му да вземем смъщика. Да го смъжнем. Смъщика. Пак го няма! Ето го. Добре, Крис, ела. Ако ни подгони, се крием въгъла и слагам кръста, да не умрем. Ако се спалне до нас, Крис, да знаеш, че сме пътници. Ела на предния вход, Не, аз съм на предния вход. Къде си? Аха, ето та. Мале, те очи ме изкараха акъла. Според мен е на горен етаж. Аре, влизаме. 3, 2, 1, давай. Ако ни подгони, се крием в стаята, защото им мога да се спалне тук на горен етаж точно. Надясно, Крис, надясно. Не! Отиди в мастер бедрум. В мастер бедрума. Даже намерих кокъл.
В мастер бедрума съм. Ела там, Кристина, там е. Защото е под нас буквално. Ето я, добре, тръгвай си. И без това намерих кокъл. С мъщика изваждам го, Крис, свети ми. Има голям шанс да се спалне. Оставам го за всеки случай и бегай. Полтергейст. Ми готови сме, аз даже намерих и кокъла и ми да си тръгваме. Айде. И това беше за клипа, хора. Абонирайте се за мен и за моя приятел и чао.